Коста, ето, аз съм Алекс, тук до мен е Кервел. Сервел. Сей е! Добре, здрасти. Сега ще готвам в PvP Extreme и да. Хо. Един кой сега ще победи само да си там заради сайта, всичко. Да се реди. Нещо. Ще ме садне. Затова, ако не стане, ще отворя рандом. Хо-хо-хо. Не беше от сайта. Значи... Макс, записали си 5 генерейт. Номер 4. Да видим. Първо най-новите. Значи... В сервера да играе някакъв Master of Day. Не. Никой не играе там. Тук някой да се пише. Значи никой. Чакай. Без отговор. Ти пише, изтегла друг, защото явно той е някакъв фейк. Записал сама не играй. Да. Генерейт номер 3. Аз. Чакай, ще видя. И първи, значи но не. Бъдър бал не. Чакай да видя някой дали. Лео. Или... Бах, то мина, брат. Аз не печелях ли? Бах, то. Чакай. Да видим дали наистина е той. Ако си ти кажи как е канала през следващите 10 сек без да отваряш. Бах ти фейка, дететос. Не. Чакай, аз пак поглеждам тоя. Значи номер 4 помощ беше. Мастер, значи геймер долу на BG. Не каза ли трети номер? Да, ма пари да се глик беше 4. Аз бях трети. Съжалявам който да е, ама аз не съм. Не съм аз. Значи, съжалявам пич, ама лично в сервера поне аз не съм те виждал, аз го игра от самото му стартиране и през всичките му версии не съм те виждал. Така че... Много сори, ама няма си ти победителя, ако си ти ще имаш 2 дена да ми пишеш на Skype NeonBGProts. Ако не ми отговориш от тези 2 дена, победителя ще е Кервел Хаус. Аз. Сервер Хаус там къвто е. И това беше за клипа. Това е. И